Здравейте, казвам се Славчо Донев и съм от България. По принцип с наднормено тегло и диабет тип 2 и случайно разбрах, че се прави операция в Турция за лекуването на това заболяване. В интернет се поинтересувах и попаднах на болница, като техен служител много добре ми обясни за процедурата и начина на операцията, която се провежда за лекуването на това заболяване. За операцията, какво да кажа, не е тежка операция, леко се прекарва, малко повече търпение с гладуването, малко на сух режим първоначално и всичко е окей. Като цяло се чувствам много добре и съм доволен. Поинтересувайте се и ще ви осведомят по-достоверно, по-подробно за нещата, как протича цялата операция.